Окей ли? Добре дошли от Сан Франциско, Окланд, където беше първият матч от NBA Finals между Cleveland Cavaliers и Golden State Warriors. Матчът не завърши добре за Cleveland, разбира се, но Golden State показаха, че са гладни да спечелят титлата тази година. С новата им придобивка Кевин Дюрант, който имаше невероятен матч с 38 точки, 8 борби и 8 асистенции. Стеф Къри беше на ниво с 6 тройки, 28 точки и 10 асистенции. И двамата наистина показаха, че заедно са готови да спечелят титла и да покажат, че Golden State са един от най-добрите отбори в историята на NBA. От другата страна, Cleveland Cavaliers и LeBron James бяха леко разочароващи до вечера, понеже загубиха с голяма разлика и показаха недостатъчно сърце да спечелят матча. Първото полувреме матча беше близък, но второто полувреме показаха малко разочарование и тогава разликата се вдигна. Леброн Джеймс завърши с 28 точки, 15 борби и 8 асистенции. Както винаги той беше на ниво. Другите му съотборници, Кевин Лъв имаше голям матч с 15 точки и 21 борби. Кайри Ирвинг с 24 точки, но това не беше достатъчно. И според мен тяхната защита беше голямата разлика за тях да загубят, а не техните звезди и нападението. Ще трябва да помислят как да променят защитата за следващия матч, понеже KD имаше голям матч и Леброн просто не можа да го спре. От друга страна, Кайри Ирвинг не игра добра защита изобщо на Стефан Къри и те трябва да помислят как да го скират на някой друг играч, може би на Клей Томпсън, който също ще не игра толкова добре и може би ако сложат на него, Кайри Ирвинг ще може да се скрие там малко за защита и по този начин да си подобрят играта. Но очакваме да Кливънд да се върнат в следващия матч доста по-нахъсани с нова стратегия, може би промяна в Starting Five, така че да оправят матчъпс и се надяваме следващия матч да е доста по-близък и да видим доста повече интрига в серията. Благодаря и лека вечер!